Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Caris Mod Pedalware, където сме на гости при SpongeBob. Не знам защо вчера сървърът не работеше, но много се радвам, че днес имам възможност да играя. Също така имам още добри новини за вас, не знам от колко време чакате, но ето че най-накрая имам Twitch и ако някой от вас иска да ме гледа на живо, линк към него ще може да откриете долу в описанието. Ще се опитам да започна още утре, ако не е утре, ще бъде други ден. Само че този път няма да гледате само GTA, а ще снимам на различни игрички. Това педо сега кой гони? Мен или момичето? Добре. Ху! Радвам се, че не съм аз. Оу, не. Къде е педото? Боже, изгуби го. Абе, беше тук, що тук? А, педо! Ху! Добре, давайте да бягаме. Има малко хора в сървъра, което не е много добре, защото така педото има по-голяма шанс да подгони точно нас. Ето, виждате в момента. Дори фелнах този джъмп и този и този и целият ми живот е съсипан след тези грешки, които направих. Опа! Опа! Не! Как? Хлъзнах се на тъпата дъска! Може ли да си включат телевизия на теб, ей момиче? Ела тука! Искам да гледам телевизия! Ей! Включи BTV новините! О, педо! Къде си тръгнал? Какво ще правиш на тези контейнери? О, видях какво ще правиш! И това никак не ми харесва. Още ли си след мен? Добре, остави ме. Тръгна да се качва нагоре. Явно ще става капитан. Нека ви покажа как да се качите на това. Целите се малко по-вляво или поне аз така се целя на това нещо и... Опа, чакайте да скачам. Педото обаче изглежда, че не знае как да се качи. Педенце, педенце, ще ти светя и ще ти танцувам, но няма да се качиш при мен. Хи-хи-хи-хи-хи. Добре, дали да скоча, защото ако вземе да се качи, по принцип ще стане лошо за мен. Аз тук съм заклещен и... Накъде мога да бягам? Уау! Ето сега ще разберем накъде мога да бягам. След мен е тъпата мечка. Боже! Няма накъде да бягам. Няма накъде да бягам. Опа. Той мина отстрани, да му се не види. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Момичета, какво ще кажете и вие малко да се размърдате? Добре, че се отказа. Това беше на ко... Ей, той тръгна пък насам да идва. Това може ли да се отвори? Мерси. Затвори се. А, да му се не види. Паднах в някакви фризери. Паднах и умрях. Моя труп умрял е във фризер. Ще остане замразен в веки веков. Сега трябва да се боря за оцеляване, защото ще бъде срамно да умра от педото на тази огромна карта. Току-що се смени на същия човек, който беше преди малко. Няма що. Супер направо. А, помощ! Тая топка ме цапардоса. Не, не, не. Разкари се. Боже, мили. О, кръвчица. Не ми трябва обаче. И нека сега от тук разгледаме. О, здрасти, педо. Какво правиш тука? А, мога ли да питам аз какво правиш ти тука? А, защо не ме изстреля, бе? Паднах се едно си, седнах на газа. Естествено, защо аз да съм педо, когато може да е някой друг? Готови за излитане. 3, 2, 1. Ей, помислих, че ще успя. Мале, педото пристига като някоя нинджа. Добре, на къде да бягам, да му се не види? Ето насам, супер. Изстрелвай ме бързо! Хи-хи-хи-хи. О-оу. Това не е смешно обаче. Това не е смешно. О-о, добре, че падна. Само че е още зад мен. Чакай, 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 чакай. Аааа! Защо пак е този пич, бе?
О, о, не, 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 не! Какво става тука, бе? Този път ще се постарая да оцеля до край. О, педенце, педенце, този път няма да ти се получи, моето момче. Ще ти избягам, съжалявам. Чакай да видя. Къде? Къде отида, бе? Изглежда чисто. Ето го горе. Уби онзи пич. Това момиче дали ще оцелее? Нека видим. Какво преследване само? Ай, аз се разкарил тук. Чакай да се умитам. Така, умря. Перото, предполагам, е тръгнал след мен. Не, не, не! Паднах. Ала му се не види. Ето го и той скочи. Така, накъде тръгнах само, нямам идея. Оле, мале. Тук някъде няма ли да се скача? Добре, ето го. Останах на 60 кръв. Вижда. Къде тръгна, бе? Някой си изстреля. Добре. Абе, там дали нямаше портал? О, да, имаше, ето го портала. Тази мечка е отишла от другата страна. Ето я. Чакайте. Минавам и аз. Телепортвам се. И той тръгна към мен. Само аз си останах, да? Не, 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 какво включих? Къде отиде? Зад мене, да му се не види. Какво стана, бе? Уби ме в портала, направо в цветята. Пичове, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да разтушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!